Легенди се носят от това предаване. Носят се, да. Легенди се носят. Значи, спомняте ли... Не, дай ме навеждане там, моля. Не, не, то някой вече се е навел за това. Но сега ще разкажа. Иши ти да... Аре, разкажи да. Аз не мога да го разкажа като теб. Ами истина, там се задаваха въпроси на двойките и първо задаваш въпроса на мъжа, после идва жената и тя отговаря на същия въпрос. И ако има съвпадение, печелят перални. Или телевизор, или фотоапарат, не, такива. Такъв беше бюджета на времето. Да. Да. Това 2000 и... 7, 6, 7. Ето, ето, виж. Ленин посреща това. Младия Георги Димитров. Да, отгоре на това. И беше мъжа и въпросът беше къде за последно правихте любов? Той каза, абсурд. И аз казвам, не, като място, в смисъл, не питаме къде е. И той каза, добре, в кухнята. И аз казвам, супер. И влезе жена му и аз казвам, сега ще задам същия въпрос, който задавах на мъжа ви. Ако има съвпадение, имате шанс да спечелите перални. Така, супер, задайте го. Къде за последно правите любов? И така, не мога да кажа. И към как не мога да кажа? Мъжа ви каза. Мъжа ми каза ли? Аз казвам да. И тя каза ми в дупито. Това... Значи, там ли започна? Както и гледаш тези камери, операторите фърлиха всичко, завъртяха камери, отгоре от апаратната скочиха. Аз така нахлу кислород в главата ми и кръв. Аз 40 минути не мога да се оправим, ти разбираш. Но отговора беше даден, не може да го смениш. Велико. Имаш и друго... Не. Не. На найци. Перална. Има ли хора, които те спират до денешен, че от това предаване? Факт. Геро, помниш ли, бяхме при тебе, ние бяхме младо семейство. И аз тогава вече се срутвам жестоко, защото израснахме с твоите предавания, нали? Но едно семейство ми каза, още работи пералнята. Е, тогава нещата ги правеха качествено. Правеха ги качествено.